Помните ли се, като пробвах предния път този филтър? Ако сте гледали предния ми шорт, сега знаете, че сега пак ще се пробвам и да видим дали ще мога. Два диаманта този път. Предните пъти, които пробвах, бяха един диамант. Добре. Сега два диаманта. Нека дай да пробваме за трети диамант, да видим дали може. Така, ето го и другия път, който ще пробваме. Така сигурно се прецаках вече. Да, прецаках се. Ще има един диамант. Това е. Да. Дай, може би да намеря някакъв друг филтър. Намери друг филтър, ама обаче май нещо. Доста се издервих, като не намерих някакъв такъв друг филтър. И Беби, някакви ме караха в затвора. Моля да се абонирайте само на канала ми, това мога да кажа. И ако има коментари, то може със сигурност ще има, ама както и да е, все пак ако има, моля, пишете хаштаг освободение. Тоест, хаштаг да ме освободят. Както и да е. Чао. Толкова добре. Явим моят Christmas gift. Моят подарък за Коледа е някакъв чорап. Както и да е. Ви кажа, че аз вече се превърнах в маймуна, защото вече съм с друг живот. Както и да е. Айде.